разходката ни в Дунавци на Панагира беше наистина много, много позитивна. А и виждате как ни посрещат хората. Изключително ви благодаря, защото това за нас е много важно, да получаваме вашето одобрение за работата, която вършим, за всичко, което правим като нова медия в региона. Начинът, по който ни посрещате, ни кара да продължаваме да правим всичко, както до сега. Сега, стига толкова показно си хвалби, сега загубих си реда, следва да видите атмосфера от още един празник, този път в Антимово, приключи 11-то издание на Международния фестивал Гергьов ден. В четвъртък жителите и гостите на селцето имаха възможността да се насладят на четвъртък и петък всъщност имаха възможността да се насладят на тройна доза фолклор, вкусни местни манджи и много настроение. Фестивалът завърши с зрелищно огнено шоу и заря. Предлагам сега в следващите минути да се насладим на атмосфера прощавайте, от фестивалните дни в Антимово. Усещането да държиш българския трибагреник. Как се чувстваш? Възхитен. Супер. Как се казваш ти? Петко. Петко. На колко годинки си, Петко? 9. На 9. Какво усещането изобщо да участваш в цялото това нещо? Предполагам, че се вълнувате всички, не само ти. С една дума, ако можеш да опишеш българския фолклор, каква би била тя? Прекрасно. Какво е усещането да участвате в цялото това нещо? Приятно и се чувстваме прекрасно, че го правиме. Приятно наистина и подбужда нашия дух по-така да игри. Прави ли ни фолклора, прави ли ни повече българи? Да, разбира се. Какво разказвате на вашите връстници, които не се занимават с фолклор? Какво им казвате? Че е прекрасно и все повече и повече да се чувстват по-добре, когато играят. А сега се пренасяме към кулинарните щандове тук на този фестивал. Виждаме страхотни погачи, питки и различни други неща. Само да... С кого можем да разговаряме? Здравейте! С вас ли можем да разговаряме за тези неща тук? Я не съм на щанда, само съм посетилец. Добре. Могу? Окей. Добър ден. Долезим из Княжевица и Србија и овде смо у међународном пројекту за школом из Видина. И онда због културне сарадње битно нам је да посетимо овај фестивал за који смо чули, да погледамо штандове и да погледамо концерт. Све у цилју развоја те међународне сарадње. Какво мислите за всичко това, което виждате? Видим да је изложена храна, значи национални специјалитети из различитих држава, и лепо је да се све то види, да се уоче сличности и разлике, и леп је културно-уметнички програм, још увек нисам све видела, али то је у току. Село Антимово, това са местните ястия. Разкажете ни за тях. Това са местни ястия от времето, когато нашите баби са съществували. Това е направено
сърмички с лозови листа, а също така и с зелев лист и пълнени чушки. Това е домашна баница с сирене и с яйчица. Това е качама, което е било национално по времето на нашите баби. Това е боб, печен в фурна. Това са чушки, които са сварени и направени с чесънче. Ау, звучи чудесно. Чудесно е, да. Това е кекшче, това е едно местно ястие, което се казва с сливи киси, автентично с кисели сливи, които се сваряват и с чушки и се прави и се слага, за да не бъде много кисело и малко захарчица. И с варени чушки също. А рибата какво е специално? Пълнена с шаран, с плънка, с малко орехи, с малко лучица. Вкусотия. Вкусотия, да. Кажете ни, за колко време се приготвя тази богата трапеза? Ами не по-малко от час и половина, като правиме заготовката, нали, малко по-рано и почваме и приготовляваме всичко това. Всяко едно ястие е различно, нали, има си определено. Следващите щандове, виждате колко много хора има всъщност, за да разгледат всичко, което се прави тук. Сега отиваме на мястото, където Народно читалище Просвета 1928. Виждате погачета. Здравейте! Здравейте, ма няма ги. Няма ли? Аз съм представител. Не, някъде там в сцената. Добре. А тук? Тук продължава ли? Той е... Връв, кажете ни какво сте подготвили. Изглежда супер апетитно. Значи това тук е патица с зеле. Кисело зеле. Баница. Сърми с ориси гъби, риба плакия и джулан с картофи. Звучи много вкусно. Сигурно. Колко време ви отнема да приготвите една такава трапеза богата? Еми горе-долу за един следобед, един ден. Да, за да се подготвиш и да посрещнеш. А във Връв има ли толкова много домакини, колкото има ястия? Има много повече. Има. Да. Живи, здрави, успех. Всичко на вас също. Така, Народно читалище, самообразование, село Капитановци, здравейте. Здравейте. Много богато и при вас. Кажете ни какво сте приготвили. Това е колежката от Капитановци. Ми приготвили сме влашки сърми, което е малко по-специфично, тъй като сме ги кълцали с манара. Как така с манара, смисъл? Е така, месото, което е просто наситно, не е мляно. Много, много интересно звучи. Добре, тази красива питка, кой я направи, веднага да си каже? Так ние сме я направили питката. Тя е с клас, житен клас, което е. Това ли е символа на Капитановци? Житния клас? Работата, труда? Да, при нас са много работливи хората. Също имаме много арендатори, които се занимават с жътва и това. Кое е най-трудното, което отнема много време и сила, за да се приготви по най-добрия начин? Сърмите, защото при тях, нали, е това, което... Трябва да играе брадвата, манарата. Да, да, абсолютно. Успех ви желая, страхотно. Благодаря. А как се казвате, само да ви кажа? Даниела се казва. Даниела, добре. Продължаваме напред. Село Майор Озуново. Да. Тези ячица направо... Какви са тези ячица, само първо да ми... Това са уморените танцьори, след цялата тази еуфория, пастрота, красота, изпълнение на сцената, след това те са си полегнали малко да си отпочинат. Здравей, кажете ни сега какво сте подготвили за дегустация? Ами ние сме подготвили, наблегнали сме на биопродуктите от нашата градина. Това са ягодите, черешите, билките, които си ги произвеждаме.
Това е лютика от сухи чушки, които се върят. След това се извлича месестата част. Тя си е много стара, такава влашка рецепта, да се каже. Много си подхожда с постния боб. И затова сме ги комбинирали, пък към тази лютика сме добавили и една папица. Както, може, както се казва по-народному, с един хляб спокойно си го изяждаш това. Това ракията на Гошко, която лично той момчето си я приготвил. Георги Марианов, Георгиев сина ми. Сам си прави ракия. Абсолютно. И след това на баба сладката. Чудесно, чудесно. Наблегнали сме на българското биопроизводство по селата. Благодаря. Весел празник и на вас, живи, здрави. И успех. Така, продължаваме напред. Тук какво имаме? Много неща имаме. Ани, дадем теще пръжит. Мама лигуца. Като дате на кафесът, целяга във опръщете с повиши дурма. Качамак, гучех съм на плите. Пълнен и чушки с ориз. Сърми с лозови листа. Това е зеле като в Клуж, окръга Клуж, близко до Унгария. Кажете, момчета. Да, следиме ви какво правите. Как ви се струват всички тези неща? Властта поначало много обича хубави неща. Ядене, пиене, веселие, защото това е част от живота. Така е. Хората са се постарали уникални неща. Ето, да ви дам пример. Вижте, ето тази гозба. Това е с много, това е с много антибиотик, природен антибиотик. Лук. Тук също това е имамба ялда. Да. На имама му е много год, демек, преведено. Да. И са страхотни нещата от Слана Бара и от Покрайна. Да. Защото главният мастер шеф на и от Синаговци, главният мастер шеф на това е докторката, моята приятелка, докторката. Благодаря, само че не съм аз готвача. Момичетата. Страхотно е. Това е нещото, което най-много ви хареса в цялата... Народните бабини, манджи и гозби. И аз сметам, че и с този фестивал Видин наистина се превърне в традиционното място в България да се случват такива неща под агидата на читалищата, на различните общности от трите съседни държави. Извинявайте, че си намествам очилата. Няма това. Защото хората не се променят, те си държат традициите в душата и в сърцата и всички тия гозби и манджи са абсолютно прекрасни и ние може да се гордеем, че живеем на едно от най-райските места на планетата Земя. Да, благодаря ви, чудесно изказване. Благодаря ви, кметът на Видин, след страхотните манджи, които предлагат днес на този щанд. Връщаме се след малко. Малко по-надолу е като. Първо искам да благодаря от сърце на господин Ценков за помощта и съдействието за този прекрасен фестивал, който ще го провеждаме. Ние де-факто започваме вчера, но днес е официалното откриване и аз благодаря много на община Видин, на заместник кметовете и на всички, които помогнаха за осъществяването на този фестивал. И най-вече благодаря за тая прекрасна сцена, която я построихме с съдействието на господин Ценков. Прощавайте, а вие кои сте? Читалище Цвят Видин. Много сте красиви. Какво ще изпълните на сцената? Танца се нарича Гергьовден. Много подходящо и за фестивала. Лесно ли се танцува български фолклор? Никак не е лесно. Трябва просто да ти идва отвътре. Не всеки го може. Кое е по-специфичното? Може би вие? Стъпките от различните краища са много различни и на различна музика се играят на различен такт. Всичко е различно. Добре, аз ако искам сега да се науча да танцувам, няма да мога, докато дойде време за вашето участие, нали? Няма.
лошо. Желая ви успех, ще очакваме с нетърпение. Кулминацията на тази годишния фестивал Гергьовден е огнено шоу пред Дивинитас, нали така? Да, представители на които са тук при мен сега. Здравейте, млади хора! Здравейте! Какво е това зад вас? Това са кокили. Малко по-късно ще съм с един много атрактивен шарен костюм, който ще радваме децата, ще снимаме с тях. И така, общо взето ще се закачаме. Защо светлинно шоу? Какво ще направите? Ами то всъщност ще е огнено шоу. Огнено? Да, и ще е малко по-късно вечерта. Мисля, че с това ще закрием този чудесен празник. Нашето шоу е... Трябва да видите, интересно е. Ами ще оставим, ние за вас сме останали да видим какво ще направите наистина. Аз се надявам тази сцена обаче да не се е запалила. Със сигурност, ние сме много внимателни, така че мисля, че всичко ще е наред. Добре, как се ходи на такова нещо? Аз сигурно ще се пребия, казах и в предварителния разговор. Трябва да пазиш равновесие, може би да имаш... Да, изисква. Значи като всяко ново нещо трябва да се научим, както като малки се учим да ходим, по същия начин и с кокилите. Изисква малко тренировки, малко увереност и нещата започват да се получават. Като една фраза от приятели, когато си там горе, знаеш ли кога ще се приземиш? Надявам се, че няма да се приземявам скоро. До сега не се е случвало. Аз ви пожелавам успех. Къде могат да намерят хората това, което правите всъщност? Ами, хората могат да ни намерят на сайта ни също в Facebook. Общо за това, ако напишете... Откриваеми сте. Вините в интернет сме много откриваеми, да. Супер! Аз ви пожелавам наистина успех. Успех! Сега се намирам с Калоян, който е един от лауреатите, който спечели тази страхотна награда за цялото си участие днес на сцената на Международния фестивал Гергьовден. Здравей, Калоян! Здрасти! Как се чувстваш като един от наградените? Добре. Добре? Да. А какво е усещането да бъдеш на сцената, да те гледат хората, как свириш? Всъщност, това ли искаш да правиш като пораснеш? Еми, аз съм тромпетист. Тромпетист? Да. А тренираш, предполагам, здраво? Да. Тренирам здраво. Ходиш и на детска градина? Ами, за сега не. Ами, някой друг път ще хода. Ама, и там всички приятели са мои, ама един друг нещо ме дразни. Страхотен. Кажи, какво ще посъветваш твоите връстници, децата, да се занимават ли с музика? Интересно ли е? Ами, ние се занимаваме там с музика и играем хоро. Ти можеш ли да играш хоро? Браво! Да. Кое ти е любимото? Ами, всичките хора. Всичките? Да. Страхотен Калоян на 4 години. От тук ли си, Калоян, от Антимо? Ами, от Покрайна. От Покрайна? Ми да. То е близо-близо. Да. Близо е. Желая ти да станеш световно известен тромпетист. Добре. Добре. Благодаря ти. Супер.
Северозапад от 8 до 10 всеки делник на живо. Страхотно издание на фестивалът Гергьовден. Видяхте атмосфера наистина подобаваща за голямо празненство в селото, въпреки че е селце. Така се разделяме. Бъдете с нас отново и утре от 8 до 10, когато мои гости в предаването ще бъдат кметът на Капитановци Десислава Иванова, както и Любен, забравих му фамилията, съжалявам за което, Любен Иванов, прощавайте, от Демократична България. Ще бъде интересно. Да видите с нас утре от 8 до 10. Чао и успешна седмица! Добро утро, Северозапад! Северозапад с Калин Иванов от 8 до 10 всеки делник на живо.